Ми като е трети в едната дисциплина, а четвърти в другата, виж как не може да се качи на стълбичката. А? Да, ама едното не можа. Те две паднаха, едното падна два пъти. И затова не можа да. То се засили много след като падна първия път и пак падна. Аха, и шоколади има, не е само такова, да. Май има. Не знам шоколад ли е, но ми заприлича някак. Еми да, ама виж как го сложиха според първата. А, те с... И възкачиха го, бе. Ми медалът. Това злато ние го събираме. Чакай да ви заснемам.